Истината е, че е самотно навърха. Бебе Бос е отново в играта. Чичо Тед, толкова ми липсваш. Добро дете. Ще помогна. Какво да направя? Ама аз мога ти им. Трябва да си героят, нали? Извинете, не искам да ви прекъсвам. Какво под ягодите? Тук съм по семейна работа. Ще си поиграем, когато никой не гледа. Пускай! Живо! Аз не съм това. Бебе Корп разработва ново супер сладурско млекце. Очаквате да стана бебе? Ръката ми за SMS-и! Претай ми шишето, панкар! Хей! Така ли? Това е саботаж. Този Юли. Аз работя сам, поне не и с него. Аз съм шефът, момчета. Всички сме заедно в това. Просто училище. Нещо понамирисва. Не ме зябай. Децата са жестоки. Лепило. Знам, че няма охрана от нинджа. Да не сте някаква нинджа бойбанда. Мерси сомбреното. Наляво, наляво. Предпочитам да си следвам навигацията. Забейте наляво. Благодаря, навигациите. Бебе Бос, семейни работи. Справихме се. Справихме се. Аз говорих за мен и бижу. О, гадно. 2 юли в кината на 2D и 3D.